Пурпурно сияние е подходяща за всеки, който иска да извърви своя индивидуален път към истината и да се научи как да бъде продуцент, режисьор, сценарист и главен герой на своя филм Живот. Това е книга изпълнена с афоризми, поезия, проза, лирична философия и символи, която неусетно ще ви отведе към божествената пурпурна магия на живота. Тук ще откриете 23 заглавия, сред които пътят без посока е компас, алхимия на любовта, жадувана среща и благословено от Бога кътче земя. Авторката Даниела Шалева е универсален творец, артист и автор на сценарии и сюжети в областта на модерния перформанс. Но през 2001 година претърпява тежък пътно-транспортен инцидент и изправена пред редица здравословни предизвикателства открива своя лична система на лечение, посвещавайки се в последствие на идеята да вдъхновява и помага на хора с здравословни проблеми. А книгата и «Пурпурно сияние» е своеобразно сказание за съвременния живот, драма и болките на мислещия човек, както и за пътя към себепознанието чрез силата на любовта.